София и поглеждаме към Кюстендил, в същата тематика Кюстендил са измислили как да стимулират пък общинските съветници да гласуват при заседанията на комисиите или иначе казано да работят. Спрели са се на най-работещия вариант, този с бъркането в джоба. Санкция до 40% забележете от заплатата грози всеки съветник, който не упражнява правото си на вод. Така в Общинския съвет се надяват да намалят до минимум безпричинното отсъствие от заседания. Антон Чавдаров ни разказва повече сега. Тони, здравей! Здравейте, да, нямат проблемите на София тук в Кюстендил и в града Общинския съвет работи съвсем по същество, както се казва. При мен са Огнян Атанасов, кмет на града, и Димитър Велинов, председател на Общинския съвет. Може би към господин Велинов първо да ни кажете всъщност повече за това предложение да бъдат глобявани общинските съветници, които не гласуват на сесиите. Има ли такива съветници първо? Има такива съветници, за жалост. През годините, в които заедно с кмета инженера Танасов сме били общински съветници, нееднократно сме виждали подобни случаи, в които идва даден колега, седи първите 2, 3, 4, 5 докладни записки, след това си тръгва, т.е. 5 или 6 точки. За жалост сме го виждали и това беше предложението на един от нашите колеги, изработвайки новия правилник за Общинския съвет. Точно когато има повече от 5 негласувани точки, просто същия все едно не е бил изобщо на сесията на Общинския съвет. След което, предлагайки това нещо, преценихме, че е много удачно, защото искаме реална работа от всеки един съветник. Всеки един съветник да бъде на съответната сесия на Общинския съвет и да работи за благото на града. И смятам, че това е удачен вариант да контролираме неговата реална работа. Работещ ли ще бъде този вариант? Защото това си говорихме преди малко и в студиото, че на българина общо взето в джоба бръкнеш ли му, тогава вече нещата... Напълно съм съгласен с вас и смятам, че това е единствения вариант, по който ние може да ги накараме всички общински съветници в държавата, ако колегите последват нашия пример, да работят. Да работят реално. Също се отнася и депутатите, за жалост. Колко честа е била тази практика всъщност да не гласуват? Стоят на първите 5 точки, на които имат за ръка да гласуват, пък след това си тръгват. Така ли е било? Ами за жалост, освен че стоят, те са стояли през цялото време, пак не са гласували, защото в крайна сметка ти имаш 3 избора. За, против и въздържал се. Просто трябва да бъдеш, достояваш своето мнение според мен, нали, като мъж или естествено дамите, които са част от общинските съвети, като личност, която има свое мнение и своето мнение го показваш реално, защото защитаваш интересите на нашите съграждани. А това не гласуване, какви проблеми създаваше до момента? Никога не е създавало, да кажем, по-особени проблеми, но... Но е нужна активност. Е нужна активност, абсолютно. Господин Танасов, ще заработи ли по-добре Общинския съвет така? Смятам, че определено е добре и тази санкция от 40% ще бъде възпитателна към колегите, които не упражняват своето право на глас и правото, което им е дал кюстендилски избирател, така че смятам, че определено е добра. Като същевременно с това в правилника колегите от Общинския съвет въвеждат още няколко изменения. Едното е по мое предложение, именно гражданите да се изказват в началото на заседанието, а не в края. Защото когато се изказват в края, много хора не идват, защото трябва да чакат 4 часа. По този начин, когато е в началото, ще стимулираме нашите съграждани да идват и да се изказват и да чуваме тяхното мнение, защото то е важно за нас, за да може да го отчетем при гласуването. Също така се въвежда изискването на заседанията общинските съветници да бъдат в представително облекло, отговарящо на институцията. До сега не бяха ли? Ами има изолирани случаи, които, нали, примерно някой може да дойде с анцук или с къс ръкав, което не е много редно. Знаете, че не може да влезете в съдебната палата по анцук, примерно. Друго нещо, което е много важно да се отбележи, че въвеждаме реалната ротация, а не мандатност, както била до сега. И на 6 месеца ще има нов председател на Общинския съвет. Смятаме, че това е правилният вариант и така трябва да бъде, а не 4 години. През 6 месеца се гласува един и същи човек, както беше допреди първия избор, който се направи, това вече се формализира. Нещо друго интересно, което се включва в правилника, е, че председателите на комисии и заместник председателите на комисии ще бъдат излъчвани от самия състав на комисията, което дава една оперативна самостоятелност да се избере пръв сред равни от самата комисия и след това Общинския съвет да го гласува. Смятаме, че това е много по-удачен вариант и в Общински съвети, като нашия, където са 10
плюс партии. Това е добрият начин да работи и мислиме, че ще бъде по-добре. Също правиме следното изменение, се прави в изменение в правилника, на сесията да се канат, когато има въпроси, които са свързани с малките населени места, да идва кмета на населеното място по предложение на съветник и той да отговаря вместо кмета на общината. Наистина смятам, че това е удачен вариант, защото по този начин, нали, много по-точна информация ще се изнася и най-вече не е длъжен кмета да отговаря за постъпките на кмета на населеното място, който е избран пряко от хората. Добре, благодаря и на двама ви. Благодаря ви. Новостите в Общинския съвет в Кюстендил, които надяваме се в крайна сметка да дадат добър ефект за живота на хората. Да, дано. Благодарим ти, Тони, за тази информация и за това включване. Любопитен нюанс от живота на местните парламенти. В случая говорим за Кюстендил. Говорихме обаче за София. Тепърва ще видим в София какъв ще бъде развоя на всички тези събития и блокажа на работата на практика на столичния общински съвет и на парите за София, освен всичко.